Прашинки от Сахара донесоха оранжев сняг в Русе. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН на 23 март. Аз съм Инна Виденова. Ето и част от акцентите от днешния ден. Задържаха трима, опитали да уберат банкомат. Правят клуб за обучение на мотористи в стара гимназия по ЖП транспорт. Поредна акция за кръводаряване във Велико Търново. Оранжев сняг заваля в Североизточна България тази сутрин. Оказа се, че причината за необичайното явление са частици от Сахара. Подобно явление се случва за първи път в страната. Запознати го обясняват с циклон, който носи пясък от Сахара. Жълт сняг имаше в почти цяла Североизточна България. Цветният сняг изненада жителите на Русе, Разград и Шумен. Пясъкът, който се смята, че е донесен със снега, предизвика коментари в социалните мрежи, че той може да не се третира, защото идва опесъчен. Да, може. Макар че са парзали и с този пясък, пък са парзали. Да не опесъчаваме, защото снега идва с пясък. Не е много. Особено ако караш кола, не ти е много приятно. Работата не е съвсем шеговита. За как може да се шегувам с такова нещо? Той сега всичкото са гълта. Сега той деца, хора, всичко отива за мина. Знаеш ли какво е, що е? И нямам представа. Предполагам, че сахарски пепелати се надигат и идват с циклоните. Тук и сипва с снега, жълти. Около 30 см беше снежната покривка в Русе днес. В сутрешните часове движението на товарни автомобили в посока от Русе към Бяла и Разград беше ограничено, за да могат пътищата да бъдат почистени. Преди обед, след като пътищата бяха отворени, за тях беше въведено и изискване камионите да се движат задължително с вериги. Над 50 машини чистиха Русе от снега. Осигурени им бяха необходимите инертни материали. Градският транспорт обаче се движеше с големи закъснения. Паркираните автомобили... Неминуемо, тая тема се експонира много пъти от вас медиите. Вчера всъщност имаше и транспортно происшествие, паркиран автомобил с снегопочистваща техника. Именно за това, защото беше неправилно паркиран, косо на улицата, което създаде големи трудности на водача и се стигна всъщност до огънатите ламарини. Но това е явно проблема на не само на Русия, но и на големите градове. Може би трябва да предприемем по-сериозни мерки. От общината уточниха, че няма откъснати пътища и населени места без ток. Очакванията са снеговалежът да спре и в следващата седмица обстановката да се нормализира. От началото на зимата екипите на общинското звено КОРС са съставили над 95 предписания за непочистени тротуари пред офиси на фирми, които са били изпълнени и до санкции не се е стигнало. Водачите, които са паркирали неправилно, не само да бъдат глобявани от екипите на общинското предприятие комунални дейности, но и да им бъдат налагани санкции с фиш. Това предложение трябваше да обсъдят и одобрят русенските общински съветници. Идеята, внесена от група старейшини, обаче не беше одобрена. Според предложението, ако автомобилът вече е вдигнат, но собственикът все пак се появи, колата да бъде свалена, а нарушителят да плати 20 лева. Санкцията при отвеждане на наказателен паркинг остава 40 лева. Таксиметровите шофьори от Русе излизат на протест в понеделник с едно основно искане – справедлива присъда за момчетата, които убиха в края на март миналата година техен колега в Николово. Към протеста им ще се присъединят и таксиметрови шофьори от почти цялата страна. Датата на протеста не е избрана случайно, тъй като в понеделник е следващото заседание по делото. Точно в 8 часа сутринта в понеделник жълтите коли ще преминат нашествие през града. Между 50 и 500 автомобила са заявили участието си. След това колите ще се съберат пред сградата на съда, а шофьорите ще поставят исканията си. Делото е заведено като грабеж с последвало убийство. За нас обаче това си е напълно предумишлено убийство. Колегата е избран да бъде ликвидиран и да бъде обран до някаква степен, дори колата му, доколкото разбрах, са искали да вземат. Като цяло бранша се обединява, защото ние искаме да имаме някаква сигурност. Не може да бъдем изтрепвани по този начин, дали в Русия, дали в Ямбол, навсякъде се случват такива неща през цялата изминала година. И искаме някаква сигурност, искаме законови промени,
отпряка да имаме паник бутон, който да бъде свързан към 112. Освен това, шофьорите искат да покажат на семейството на техния колега, че той не е забравен и ще устояват искането си за справедлива присъда. Мъжете са категорични, че и сега не са спокойни на работното си място. Затова искат да се монтира видеонаблюдение, за да може при инцидент записите да бъдат доказателство в съда. Жена е в тежко състояние след вчерашната верижна катастрофа, която затвори за часове пътя Русе-Бяла. В момента тя е настанена в болница, а лекарите се борят за живота й. Шестима души са били приети в болница след тежкия инцидент. Припомняме, че ударът беше между 4 автомобила – джип, лек автомобил, товарен автомобил и автобус. Инцидентът стана малко след 14 часа в района на разклона за две могили. Три линейки, екипи на пожарната и полицията бяха изпратени на мястото на инцидента. Трима от пострадалите са били от леката кола, други трима от автобуса. Най-тежко е състоянието на 40-годишна жена, която е била приета в лечебното заведение с гръдна и коремна травма. Тя е била оперирана по спешност още снощи, но има опасност за живота й. Останалите петима души са с по-леки наранявания, а опасност за живота им няма. Днес от полицията съобщиха, че причините за инцидента все още се изясняват. На всички водачи е била направена проба за алкохол, като тя е била отрицателна. За изминалото денонощие в Русенско са били регистрирани 35 пътни инцидента с един тежко пострадал и шестима леко ранени. Трима мъже са привлечени като обвиняеми за кражба на пари от банкомат. Това съобщиха днес от районна прокуратура Русе. Тримата опитали да откраднат над 54 000 лева от устройството. Според обвинението, мъжете се придвижили до мястото с автомобил. Със себе си са носили горелка, с която чрез смесване на съдържанието от газова и кислородна бутилка да разрежат банкомата и така да си осигурят достъп до парите в него. Носили и сак с лостове и други инструменти, необходими им за извършване на престъплението. Служители на охранителната фирма към банката са пристигнали своевременно на местопрестъплението, а тримата извършители са оставили автомобила, инструментите и са избягали. Така криминалисти разкрили извършителите. Те са на възраст между 33 и 34 години. Единият от тях е рецидивист и е бил освободен от изтърпяване на поредната си присъда в затвора преди по-малко от една година. Тримата мъже са привлечени като обвиняеми за опит за кражба на пари в големи размери, чрез използване на моторно превозно средство, технически средства, след предварителна уговорка помежду си и чрез повреждане на прегради. За деянието законът предвижда наказание и лишаване от свобода от 3 до 15 години. Разследването по случая продължава. От началото на следващата седмица Българският червен кръст в Русе започва раздаването на хранителните пакети на социално слабите. Почти 9000 души от цялата област имат право да ги получат. Само в Русенска община те са около 5000. Пакетите са по 16 кг. В тях се включват 7 вида храни. Правоимащите ще получат 7 пакета леща, 7 рибни консерви, по 4 кутии с грах и лютеница, по 2 кутии доматено пюре и мед и 6 пакета с бисквити. Това, което е по-различно при това раздаване, е, че специално пункта в Русе ще работи в следобедните часове от 12 часа до 16 часа. Това се налага заради това, че към момента имаме продукти само за две от общините Русенска и Ветовска и ще продължаваме да приемаме още продукти, за да могат да се заредят след това и останалите общини. Списъците с хората, които ще получат помощи, са изготвени от Агенция социално подпомагане. Лицата подпомогнати с така наречените енергийни помощи, но за сезон 2015-2016. Т.е. те там октомври месец, мисля, че беше първото плащане, октомври 2015, трябва да са получили някакво подпомагане за отопление. Другата група лица са майки и осиновителки, които получават месечни помощи за отглеждане на дете до една година, като тази помощ трябва да е получена към месец октомври 2016 година. Във Ветово хранителните пакети ще бъдат раздавани от 28 март. В другите общини раздаването ще започне около 17 април.
Благотворителната инициатива «Купи и сподели» е част от третата национална кампания на омбудсмана Мая Манолова под наслов «Велик ден за всеки, дари празник на баба и дядо». Кампанията ще се проведе в 14 търговски обекта в градовете Шумен, Варна, Търговище и Дулово. Националната кампания «Велик ден за всеки, дари празник на баба и дядо» е в подкрепа на българските пенсионери, които няма да получат надбавки към пенсиите си за големия християнски празник. Средства се събират по банкова сметка, разкрита единствено за целите на кампанията. Титуляр е българският Червен кръст. Днес кампанията преминава в едно друго измерение. Идеята е всеки клиент на магазина, който иска да се включи с даряване на хранителни продукти, които ще отидат при възрастните хора, да закупи част от тези продукти по списъка, който е представен на плакатчето и да ги постави в тази продуктова количка. Пакетът включва различни продукти – олио, брашно, захар, ориз и консерви. Всичко на стойност около 20 лева. Продуктите се събират в специално поставени колички, брандирани с логото на кампанията. Тя ще обхване 14 магазина в Шумен, Варна, Търговище и Дулово. Включваме се с общо 14 обекта от нашите магазини, не само в Шумен, но и в Варна, Търговище и Дулово. Използвам възможността да поканя всички хора, които имат възможност да се включат, за да може заедно да подарим наистина на хората един празник. И малкото за тях означава много. Това е един жест. Дали ще бъде един пакет или една консерва, или нещо сладко. Важно е наистина на Велик ден за тях да направим едно чудо. Доброволците на Велик ден за всеки по места ще окажат съдействие на всички, решили да подкрепят благородната кауза. Производители на хранителни продукти могат да даряват храна, която ще бъде раздадена в седмицата преди Велик ден чрез социалния патронаж към общините. Най-вероятно в понеделник ще стане ясно името на новия директор на Регионалното управление по образованието в Русе. Вчера на конкурса в Министерството на образованието и науката се явиха временно изпълняващия длъжността Русица Георгиева и Русица Кунчева, която беше директор на основно училище Пейо Яворов, което беше закрито при нейното управление. Изпитът е преминал в две части – тест и устно събеседване. И двете кандидатки са се явили на събеседване пред комисия. Какви ще бъдат резултатите, ще стане ясно в близките дни. Сградата на закритата преди години гимназия по ЖП транспорт ще се превърне в център за обучение на мотористи. Идеята на сдружение Thunders става факт, след като те получиха от общината под наем част от сградата. Рокерският клуб ще получи под наем един етаж, за да започне обучението си, което е свързано с мотоциклетизма, спорта и популяризирането на дейността на сдружението. Идеята на клуба е да подпомага всестранното развитие на членовете си, свързано с влечението към мотоциклетите, мотоциклетните спортове, организационния живот на принципите на взаимопомощ и солидарност. Не на последно място да подкрепя и съдейства за развитието и реализацията на идеи, които са свързани с спазването на правилата за движение по пътищата и културата на водачите. Дебати обаче предизвика датата, на която Thunders са регистрирали сдружението си и срокът, за който ще получат помещенията. Това е един от най-старите мотоклубове и за мен е абсолютно обидно да се отнасяме по този начин към едни достойни хора, които се грижат за това происшествията с мотоциклети по пътищата да са по-малко. Просто е обидно към тях. Аз ви призовавам да ги подкрепим. Рокерите от въпросния клуб, това помещение, което искат да го вземат, ще го ремонтират изцяло със средства от техния членски внос. Много трудно се събира такива пари. За 3 години издевателства ще бъде някакво такова. Просто аз разбирам аргументите на колегите, уважавам ги, но всички ги знаем кои са Thunders в Русе. В крайна сметка идеята на клуба беше подкрепена от 50 общински съветници. Те дадоха съгласие Thunders да получат помещенията за срок от 5 години срещу месечен наем от 108 лева, а от сдружението са поели ангажимент да ремонтират помещенията с собствени средства. Поглед и към международните новини от 23 март. Доналд Тръмп подписа меморандум срещу китайските стоки, а Пекин не остана длъжен. Двете най-големи икономики са на ръба на търговска война. Същевременно пясъчна буря от Сахара връхлетя остров Крит, а пожар в жилищен блок във Виетнам отне живота на 13 души. Пострадалите са десетки. Следват подробностите. М.
мъж взе заложници в супермаркет в френския град Треп, след като простреля и рани полицай малко преди това. По непотвърдена информация, той е убил двама от заложниците. Останалите са освободени, а нападателят е бил ликвидиран от полицията. Смята се, че той е около 30-годишен мароканец, който е познат на властите като потенциален екстремист. Очевидци разказват, че е крещял Аллах Акбар и е настоявал за освобождаването на Салах Абдеслам, единственият оцелял от парижките атентати на 13 ноември 2015 година. Прокуратурата съобщава, че нападателят се е заклял във вярност на ислямска държава. Доналд Тръмп подписа президентски меморандум срещу китайската икономическа агресия. С него се налагат наказателни мита за китайски внос, които може да достигнат 60 милиарда долара. Президентът на САЩ активира секция 301 от Търговския закон на САЩ от 1974 година, като наказателните мерки ще са под формата на мита, основно върху високотехнологични стоки. Преди да го направи, Тръмп заяви, че търговският дефицит на САЩ към Китай е извън контрол и е достигнал 504 милиарда долара на годишна база. В 15-дневен срок трябва да бъде изготвен списък на предлаганите тарифи, като за сега са определени 1300 стоки, които може да бъдат обложени допълнително. Тръмп също така ще разпореди на Финансовото министерство да предложи мерки, които да ограничат китайските инвестиции в Съединените щати. Както и че САЩ ще подадат иск в Световната търговска организация срещу китайските дискриминационни практики. Китайското търговско министерство предупреди в изявление, че Пекин със сигурност ще предприеме необходимите мерки, за да защити решително своите легитимни права и интереси. Китай също планира да наложи мита върху американски внос на стойност до 3 милиарда долара в отговор на митата на САЩ върху китайски стоманени и алуминиеви продукти, предаде Reuters. Двете най-големи икономики в света са на ръба на търговска война. Пекин обмисля 15%-ово мито върху американски стоки, включително сушени плодове, вино и стоманени тръби, както и 25%-ово мито върху продукти от свинско месо и рециклиран алуминий. Китай е съставил списък с 128 американски стоки, които може да бъдат засегнати, ако двете страни не успеят да се споразумеят по търговските въпроси. 13 души са загинали днес и 28 са получили изгаряния и други травми в пожар, избухнал в 20-етажен блок в град Хашимин във Виетнам. В жилищната сграда се предполага, че живеят над 700 семейства. Няколко души са скочили през прозорците рано тази сутрин, когато сградата Карина Палас е била обхваната от пламъци. Според полицията, огънят е тръгнал от експлозия в подземен паркинг под блока към 1 часа и 30 минути тази нощ. Пожарът е бил овладян 3 часа по-късно. Подземното помещение е напълно унищожено, заедно с 150 мотора и 13 автомобила. Част от пострадалите са в критично състояние. Пясъчна буря от Сахара връхлетя остров Крит. Високата концентрация на пясък във въздуха му придава оранжево-червеникав оттенък. Медици предупреждават, че частиците може да съдържат опасни елементи като олово, цинк, хром и ванари, предава ТАСС. Министерството на здравеопазването на Гърция препоръчва на населението да ограничи престоя на открито и да носи защитни маски. Метеоролозите прогнозират, че ситуацията ще се нормализира в близките дни. Въоръжен мъж е влязъл в училище в ирландския град Олу. Учениците и персоналът на учебното заведение са в сградата. Полицията е отцепила района и провежда операция за неутрализирането на нападателя. Униформените са отправили призив към учениците и учителите да изпълняват инструкциите, които получават от похитителя. За сега не се съобщават повече подробности. Поредна кръводарителска акция се проведе днес във Велико Търново. Още в 9 часа сутринта доброволци започнаха да попълват задължителните анкети, за да дарят кръв за отделението по хематология. Кампанията премина под мотото – в кръвта ти е да спасяваш животи. Доктор Ина Иванова работи в първо вътрешно отделение, където често се налага кръвопреливане. По думите й винаги има ситуации, при които пациентите се нуждаят спешно от кръв, а понякога и от редки групи. Затова и се налага да моли болните сами да търсят кръводарители. Много хубава кауза. На всеки може да се случи да попадем в тежка ситуация и да му трябва кръв, която е животоспасяваща в някои ситуации. Важното е самите хора да го желаят да го направят. Желанието трябва да идва от тях. Когато те дойдат и са в добро здравословно състояние, ние няма да върнем никой и ще се радваме, че са дошли при нас.
И тази година организатори на събитието са от Великотърновския клуб Ротаракт. Мариела Семова е член от няколко месеца, но вече е пригърнала идеята за кръводаряване и работи за популяризиране на акцията. Нашата основна таргет група е да инициираме повече млади хора, които да дарят кръв и да спасят евентуално нечий живот. Това е доста голям проблем, както на националния, така и на Търновския център по хематология, защото банките имат нужда от обновяване, а винаги има хора, които имат нужда от даряване на кръв. Миналата година над 10 души се отзоваха на призива да дарят кръв, а тази година желаящите бяха повече. Набавената кръв ще бъде използвана за нуждите на Мобал доктор Стефан Черкезов. Мъж издирван с червена бюлетина на Интерпол от 2011 година за сексуални престъпления срещу деца в САЩ е бил задържан при акция на ФБР в България, отдел киберпрестъпност и полицията във Велико Търново. Мъжът е от Великобритания. За да прикрие извършените от него действия, той сменил имената и документите си за самоличност, променил и външността си. При акцията са били открити и взети 3 компютъра, използвани за сваляне и разпространение на детска порнография. Работата по случая продължава. Неочакваното застудяване може да се отрази фатално на пчелите. Притеснението беше споделено по време на започналото специализирано изложение на пчелари в Добрич. По думите на председателя на Добричкото сдружение Пчела, Добрин Добрев, необичайното пролетно застудяване и снеговалежите, които продължават, могат да се окажат пагубни за пчелните семейства. Винаги има така опасност, особено когато не е краткотраено застудяването от ден 2 до 3. Пчелите са такива, как да кажа, грижовни родители, готови са да умрат върху потомството си и да го топлят до последно и да ни отидат за храна. Недялка Михова се грижи за 200 кошера. Казва, че сравнително меката зима е ускорила развитието на пчелните семейства, а неочаквано дългото застудяване ги поставя в риск. Сега тези повратни студове ги стресират, защото трябва да топлят пилото и да хранят, нали, и бебета. И по тази причина това не е добре и се надявам да бъдат по-кратки студовете, за да могат, нали, пчелите така да се съвземат и да няма загуби. По време на започналото изложение «Пчеломания» експерти ще дискутират проблема. Ще бъдат обсъдени и въпроси за подвижното пчеларство, рационалното хранене на пчелните семейства и конвенционалните системи за отглеждане на пчели и други. Стопани от Силистренско също се притесняват от рязкото застудяване, но не за пчелите, а за овошките си. Те коментират, че най-тежко е положението при кайсиите, където измръзването е почти 100%. Температурните разлики от последните седмици са на път да унищожат реколтата от плодове в Силистренско. Площите с дръвчета в региона са над 30 000 декара. Може да се каже, към 14 януари всички кайсиеви сортове бяха излезли от дълбок покой. Измръзване на плодните пъпки на дърветата започна с продължителният мразов период в началото на март. За мен кайсиите заминаха още февруари месец. Сега ледения дъжд и обледяването по клоните и по цветовете, дори да е имало нещо останало, вече е заминало. Без резултат остават и проведените агротехнически дейности за хиляди левове. Направили сме абсолютно всичко, изрязани са, напръскани са с медни разтвори, които евентуално можеха да задържат няколко дена цъфтението по дърветата, но това при тия температури няма как да се спасят, особено кайсиите. Притеснението на стопаните е, че освен без продукция могат да останат и без обезщетение за пропадналата си реколта, тъй като по това време на годината не се сключват застраховки. Никога до сега застрахователните компании не са покривали зимните измръзвания. Съветвам всички мои колеги да се обърнат към общинските служби, където се образуват комисии за оценяване щетите по овощните култури. Ще се борим да получим и De Minimis. Това е програма, която подпомага земеделците при такива кризисни години. Допълнително притеснение за овощарите са и очакваните пролетни мразове и слани, които биха нанесли още поражения. Така се разделяме. В нощта на събота срещу неделя, 25 март, не забравяйте да преместите стрелките на часовника с един час напред. От мен Инна Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.